Здравейте, днес ще ви представя руска ракета R3S. Това е ракета въздух-въздух, инфрачервена. Това е много емблематична ракета. Кодовото наименование на тази ракета е К-13А, запетая АА-2А Атол. Натовското наименование е АА-2 Атол. Сега ще ви дам малко характеристики за ракетата. Масата е 75 кг, обхвата на изстрелване е 9 км, максималното натоварване е 10 G, времето за насочване е 21 секунди, експлозивната маса е 8,8 кг, TNT, тренито полуен. Сега ще ви кажа самото устройство на ракетата. Тя е като при всяка една ракета въздух-въздух. Най-отпреди е главата за самонасочване, след нея е радиокомандният блок, който насочва ракетата към целта. След това е бойният блок, който се състои от заряд и взривител. Заряда е TNT, както вече казахме, тренитотолуен. На задния край на ракетата се намира и реактивният двигател. Някои ракети имат два реактивни двигателя, като вторият се включва малко преди попадението на ракетата в целта. Само трябва да ви кажа, че тези ракети се съкращават с AAM. Това е съкратено от Air-to-Air Missile система. Защо ви казах, че тази ракета е емблематична? Същата ракета я правят и американци, и китайци по руският патент. Американската е AM-9 Sidewinder, китайската ракета е PL-2. По руският вариант тази ракета се прави и се използва навсякъде по света. Затова сега да ви покажа точно тази ракета. И трите. Сега набързо ще ви кажа какви видове ракети въздух-въздух има. Започваме с радиокомандната ракета. При радиокомандната ракета пилота през цялото време насочва ракетата с помощта на джойстик, който се намира в кабината. Най-новите радиокомандни ракети, те вече са автоматизирани, не е необходимо пилота да използва джойстик. След това е радиолокационната ракета. Радиолокационната ракета те биват два типа. Тази, която има собствена радиолокационна система, съкратено RLS, и тази те са активни, и полуактивните, които нямат собствена радиолокационна система. Те използват радиолокационната система на самолета, който трябва да облъчва целта до самото попадение на ракетата. След това инфрачервената ракета, тази, която се насочва от топлината на мишената, на целта, и на последно място е оптикоелектронната ракета, която може да се програмира да удари самолета на най-уязвимото място, като например пилотската кабина. Много интересни ракети са също така и неуправляемите ракети. Някой ден ще направи епизоди за тях, като например пускат установка S5 57 мм. Но това ще е в друг епизод. Това беше от мен за сега.